О, вижте, кой е там? Изглежда, че това е нов градинар. Амелия каза, че родителите й са наели някого. Дворът беше напълно обрасъл. Може да се каже, че е професионалистка. Надявам се да го направи красив. Добре, ще говоря с нея. Добър ден, деца! Какво прекрасно време днес! Здравейте! Здравейте! Исках да полея тревата тук. Кога мога да го направя? Ние вече си тръгвахме. Няма да ви безпокоим. Успех! Това са ми любимите. Готино! Харесват ми. Много си мила. Да, не бихме наели лош градинар. Това не е лесна работа. Между другото, нека почерпим градинарката с малко бомбони. Точно, така трябва. Здравей, искаш ли бомбони? Ти ме оплаши. Извинявайте, не исках. Но видях, че вие... Нищо, не е важно. Инструментите. Благодаря за почерпката, много си мила. Моля, приятно ми беше да се запознаем. Сега трябва да довърша. Имам много работа тук. Добре. Взе ли бомбоните? Как е тя? Да, взе. Каза благодаря. Използвам тайна карта. Жокер! Това не е честно. Бети, замръзнала ли си? Да, изобщо не следиш играта. Какво толкова интересното? Нищо. Просто гледам градинарката как работи. Интересно, нали? Интересно ли? Тя просто копае в земята. Вижте, тя заравя нещо и поглежда назад. Какво заравя? Просто копае в земята. Това и е работата. Да, не виждам нищо. Определено видях нещо. Тя бързо сложи нещо в дупката и го зарови. И се огледа толкова странно, сякаш прави нещо забранено. Пети, може би си въобразяваш. Тя е градинарка. Може би просто е заравяла тор или луковици за цветя. Не, беше друго. Тя се държеше много подозрително. Просто гледаш много криминални филми. Добре, като не ми вярвате, това е най-хубавото, което може да се случи. Сега, щом се отдалечи по-далеч. Ще отида. Къде? Ще проверя какво е заровила. Тук има някакви документи. Бях права. Пети, какво не е наред? Какво намери? Пак ли говориш за градинарката? Да, изрових това, което тя е заровила. Има някакъв пакет там и някакви странни документи. Чакай, какви документи? Къде? Твърде много въпроси. Ще се уверите сами. Да отидем да видим. Но ако няма нищо там... Какво? Къде? Не е там. Изчезна. Беше тук! Изрови го! Видя го! Бети, няма нищо! Сигурна ли си, че е имало нещо там? Да, Бети, може би си въобразила. Шегувате ли се? Не съм спала! Мисля, че се държи малко странно. Все едно е малко полудяла. Бети, хайде да спрем. Тук наистина няма нищо. Да се върнем в къщата. Загуби ли нещо, момиче? Не
Не копай там, където не те карат. Делата на други хора могат да бъдат опасни. Гледай си работата и не се меси там, където не ти е мястото. Какво трябва да направя? Тя е опасна. А те дори не ме слушат. Чули? Печи крещи. Да, тя е много разстроена. Хайде. Амелия, страх ме. Тя никога не се е държала така. Вероятно, защото не повярвахме за пакета. И градинарката вероятно й е казала нещо после. Сега ще отида при градинарката и ще сложа на мястото й. Ами ако тя наистина отиде при градинарката? Единственото нещо, от което се нуждае сега е бой. Трябва да се направи нещо. Хайде да отидем при градинарката. Нека кажем, че Бети днес е малко неразположена. Имате ли нужда от нещо? Здравейте! Ами ние искахме да се извиним за нашата приятелка Бети. За Бети ли? Какво се случило? Не се. Просто малко разстроена. Има бурна фантазия. Понякога се разстройва много за дреболии. Може би има нещо, с което мога да помогна? Децата не трябва да се разстройват. Просто я игнорирайте, ако каже нещо необичайно. Тя просто си го измисля. Не се тревожете. Благодарим за разбирането. Колко е мила. Тя беше толкова притеснена за Бети. Трябва да наглеждаме Бети, за да не направи някоя глупост. Аха, би било жалко, ако тя заради глупостите си ще обиди добър човек. Добре, че ни повярвахте, момичета. Но това няма да ви спаси. Ще се присъедините към моите жертви. Те не вярват. Мислят си, че си измислям. Но тя е заплаха. Дори взе доказателствата. Трябва ми доказателство. Такова, че да повярват. Трябва да я държа под око. Да разбера какво прави, докато никой не гледа. Аз самата ще я разоблича. Сама! Здравейте, момичета! Здравей! Между другото, Бети, искахме да те помолим да не безпокоиш нашата градинарка. Няма да го правя. Наистина ли? Ами да, увлякох се. Вероятно сте прави. Сторило ми се. Отказах се от това. От градинарката. Наистина ли? Мислиш ли, че вече не е подозрителна? Не, всичко е наред. Просто си измислях някакви неща. Добре тогава. Щом ти не се тревожиш и ние няма да се тревожим. Точно така. Хайде да играем. Сега е мой ред. Между другото, ти ли си? Да. А ти за кой? 10. Супер! Приключих с работата за днес. Подредих всичко. Много ви благодаря. Дворът е почти готов. Ще дойда утре и ще довърша останалото. Добре, ще се видим утре. Фу, добре, че няма. Иначе беше някак неспокойно. И е добре, че Бети се успокои. Всичко е наред. Да, всичко е наред. Бети, значи ти печелиш. Поздравления. Имаш късмет. Добра игра. Нека го направим още веднъж. Или може да играем на друго. Имам нова игра за зомбита. О, това с зомбитата е яко. Не, хора. Мисля, че аз съм пас. Застоях се твърде дълго. Почти целият ден вкъщи. Наистина ли? Какво ти става? Искам само да се разходя малко, да се поразходя на чист въздух, да се разходя в двора. Добре, тогава ние ще играем заедно. Ти излез на разходка. Добре, ще се видим по-късно. Няма нищо. Взела е всичко. Точно както си мислех. Тя знае, че аз знам нещо. Добре, значи планът е наблюдение. Трябва да се сложи така, че да засича всички важни точки. И така, че да не забележи. Готово. Със сигурност ще я хвана утре. И момичетата ще ми повярват. И така, камерата е готова.
О, здравей, Мелка. Тук съм, просто правя нещо. Учиш ли? Как? Мислех, че ще отидем... Знаеш ли, имам нещо... Не се чувствам добре. И главата ме боли. Малко болна. Зле ли се чувстваш? Температура ли имаш? Не, нямам температура. Само малко ме боли. Май ще полежа малко. Колко жалко. Ами, легни и си почини. Ако имаш нужда от нещо, просто кажи. Благодаря ти, Амелка. Чао, оздравявай бързо. Започва се. Ето я и нея, със странната си чанта. Хайде, хайде, покажи ми какво има там. Леле, не мога да видя, твърде е размазано. Трябва да скрием това възможно най-скоро, докато никой не го е забелязал. Тези неща, от тях трябва да се отърва. Това момиче твърде любопитно е. Видях тези документи вчера. Надявам се, че не е имала време да осъзнае какво е. Доказателство. Тя скри нещо в джоба си. Какво беше това? И мърмори нещо друго. Не чувам абсолютно нищо. Хайде да го направим тук. Светлината е добра. Добре, давай. О, здравей! Здравейте, момичета! Приятен ден! Правите нещо интересно, а? Да, имаме фотосесия. Така, сега сложи ръката на главата и погледни наляво. Супер! Тя иска да направи нещо, но момичетата й пречат. Бети се обажда. Ало, Бети, какво не е наред? Чувстваш се зле ли? Амелия, чувствам се много зле. Да, главата ми се върти и някаква слабост. О, не, Бети, наистина ли ти е лошо? Да, много. Не мога да стана. Добре, скоро ще дойдем. Полежи си там. Тя е много болна. Каза, че не може да стане. О, не! Трябва бързо да отидем при нея. Най-накрая си тръгнаха. Мога да се захващам за работа. Това определено не са семена. Бети, как си? Жива ли си? Изглеждаш много бледа. Къде те боли? Чувстваш се замаяна ли? По-добре си вземи почивка от игрите. Може би ти е нужен термометър. Май трябва да си легнеш и да се завиеш топло. Няма нужда, просто ще си легна. Трябва да се направи нещо. Когато имаме настинка, се нуждаем от витамини. Да, чай с лимон. Как да я разоблича? Градинарката крие нещо, а аз стоя тук. Беше лоша идея да им се обаждам. Много лоша. Нямаме лимон. И чай също. Може би лекарство? Нищо не е нужно, можете да вървите. Точно, в нашата градина расте една билка. Баба казва, че е много полезна за всички болести. Така ли? Каква е? Не помня как се казва и не помня как изглежда, но е много полезна и расте в градината. Чакай. Градинарката е там. Тя познава всички билки от градината. Нали е професионалист? Точно така, тя трябва да знае. Ето, отиди при нея и я попитай. Амелка! Здравей, Амелка! От какво имаш нужда? Исках да ви попитам, като професионалист. Разбира се, питай! В нашата градина расте една билка. Баба казва, че е много полезна.
Помага срещу настинки. Добре, че имате. Но не помня как се казва, нито как изглежда. Билка ли? И полезна? Та тук има много различни билки. Не знаете ли каква може да е? Ами... Тук има... много полезни. Например... лайка или мента. Те са полезни. Не, различна е билката. Трудно да кажа. Трябва да видя. Ягоди, малини. Да видим къде може да расте. Пети беше права. Това не е градинарка. Тя е съмнителна. Има отрова. Тук има билки. Май си спомних къде е тази билка. Трябва да тръгвам. А вие вижте за сега. Пети, това е ужасно. Аз просто... Защо си такава? Тя не е градинарка. Тя изобщо не познава билките. Тя се преструва. В чантата си имаше бутилка с череп. Май е отрова. Видяла си отрова ли? Да, беше права. Тя е опасна. Това не е градинарка. Не бях болна. Преструвах се. Сложих камера и я наблюдавах. Чери? А къде е Чери? Тя остана тук. Тя отида да превари вода за моето лечение. О, не! Тя не знае. Тя знае какво съм видяла. Какво се случи след това? Къде отива тя? Тя върви към къщата. Влезе в къщата ли? Колко е часът? Виж времето на записа. Време. Преди 5 минути. Влязла е в къщата преди 5 минути. Амелка се бави, като търси билката. Водата вече е готова. О, не! Какво правите? Бети каза, че... Чери! Къде си? Чери! Чери! Какво е? Търсихте ли някого? Не бива да се месите в чужди работи. Предупредих ви. Не се приближавай. Спри! Божичко, тя избяга. Ало? Градинар, знам, че ме чувате. Къде си? Малкото хлапе избяга. Няма значение къде съм. Важното е, че имам чантата ви. Чантата? Моята чанта? Да, вече видях какво криете. Ти си похитително деца. Какво искаш, нахално момиче? Дай ми чантата. Оставете Бети и Чери и направете нищо с тях. И напуснете къщата. Не ми казвай какво. Ако не направите това, веднага отивам в полицията с тази чанта. Проклета да си! Добре, ще си тръгна. И без трикове. Хора! Добре ли сте? Амелка, градинарката, къде е тя? Тя ме хвана. Успя ли да избягаш? Успях. Избягах, но тя вече си беше тръгнала. Фух, това е толкова хубаво. Тя просто си тръгна, след като ни хвана. Да, оговорих се с нея. Оговори се? За какво? Намерих чантата на улицата, когато бягах. После и се обадих и казах, ако не ни оставите на мира и не излезете от къщата, тогава ще предам чантата на полицията. Сама ли направи това? Вау! Нямах избори и тя се съгласи. Излезе от къщата и я пуснах да си ходи с чантата. Пуснала си я да си тръгнеш с чантата? Там са доказателствата. Това означава, че тя си е тръгнала ли? Все още имаме доказателства. Какво? Къде?
я проследи с камерите. Не знаех. Когато градинарката си тръгна, аз се обадих в полицията. Изпратих им и записите. Амелка ми, ти си просто страхотна. Полицията заяви, че това е похитител, който издирват от дълго време. Амелка, ти ни спаси. Много благодаря. Няма защо. Бети, много съжалявам, че не те послушах веднага. Следващият път ще слушаш. За сега всичко е добре, получи се. Приятели, надявам се да ви е харесала тази история. Сложете лайк и се абонирайте за канала. И кликнете на камбанката, за да не изпускате новите видеа. Чао на всички!